Здравейте, зрители на канала Nerdzone, аз съм Картач и това е поредното ми разиграване на играта Pillars of Eternity. Това, което реших тук да направя е да взема отровата и отделно на това да брегда, всъщност бредха по-скоро, да взема отровата и на всичкото отгоре спаси и урланското момиче. Чух, че правиш отрови. Отрови, разправям се само с тоници, които лекуват и освежават. Разбира се, много субстанции могат да бъдат да наранят, ако се вземат в големи количества. Обаче това е начина на ларета да пази всичко в баланс. Разбира се, кои са тия субстанции. Така ли казвам по-скоро аз, какви са тия субстанции? О, има много от тях. Не дистилирана паешка отрова, да, тя така си звучи. Изгнила кръв. Не, то по-скоро не изгнила кръв, ми ротен бодмост, това. Сега ме кефи как пак ми дава избор от нещо, което... Не знам. Имаш ли Rotten Bloodmoss? Странно нещо, от което искаш. Обаче предполагам, че... е по-странно, че имам някакво. За какво ще е? Нали... Стелгъра на приятеля ми умира и... той иска да облегчи болките му. Горкото, ето земи. Работи бавно, но ще го изпрати към цикъла, нали, на душите, със сигурност. Само внимай да не отиде на лошо място, половин доза ще убия Омала. Нещо друго? Не. Чао. Трябва да карам Симок да изпие колбата. Някак си. Запазвам. Отивам да спася това момиче. Ще го освободя и... Не съм сигурен точно какво ще е освобождението. Ще го взема със сигурност и после... Или ще го изведа някъде и ще го пусна, или нещо, който ще се пробвам да я събудя и да й кажа: човек, махай се. Или... Не, не се махай. По-скоро... Внимавай, защото ще стане мазало, ще й кажа аз. Отключвам я с ръжда в ключ. Събудя момичето. Руанско бебе лежи. Бебе! С затворени очи. Взимам вела. Не. Не. Това е странно. Сейва ми картача. В момента е станал друго нещо. Това е странно. Това е странно. Сейвам върху картача. Точно така.
и изтривам този сейв. Спонтанен, както да е. Ако взема бебето, за жалост това значи, че отивам на страната на него. По-скоро иска да взема бебето, за да не го вземе ония другия. И да вземе... Защото какво го спира реално? Защо иска да взема бебето? Защото ще отровя баща му. Какво го спира синчето да... да вземе бебето, да си присъди душата и да стане после шефче? Какво му пречи? Нищо не му пречи. И затова просто иска да спасе бебето. Обаче се оказа бебе, аз мислих, че е голяма жена. Това е проблем. Цяло. Къде е тоя пичага? Лирас, я да видим. Преди това, което е правилно на Естрамур. Ето колбата, която поиска, казвам аз. Има нещо грешно. Какво е това, което ми даваш? Дестилирана есенция. Му казвам аз. Той извиква. Опа. Опа, опа. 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 Да мога ги задържи. Хиравия Сагани. Що пък да не цепне Симок. То е много важно да падне. Палегина. Нямам никаква идея какво се случва в момента. На този етап. Хиравия изглежда, че няма да е зле да ги бутне. Симок прави яко мазало. Симок прави жестоко мазало. Хиравия да ги държи там всичките. Абдулка, направи нещо по въпроса, брато. Симок трябва да падне. И всичко ще е точно, ако падне. Whisper of Treason. Пак паднаха. Пак паднаха и нямаме шанс. Трябва ми резолв. Трябва ми резолв 19. Ра. Яко мазало. Яко мазало, братле. Майко. Деветнайсет резолв. Колко има Абдул? 18 резолв. Много добре. Нещо, което да ми дава резолв. Почвам ги едно по едно. Endurance Perception. Endurance Constitution. Damage Reduction бирата. Може би те трябваше ми дава резолв. Ня, той, което ти дам наистина и той, което ти трябва. Примерно. Perception. Как това уиски ми дава Perception? Интелект ми отнема това. Reflect Might. Might, Endurance, Endurance. Минус 4 резолв, не благодаря, не благодаря. Със сигурност има предмет, който да ми дава резолв, ако не друго. Сега ще видим бъркочите.
Я им тука. Не. 15 акюраси, 10% демидж. Това е много добро, между другото, за някого. За палегина, може би. Както да е. Leaf, 25 дефенс. Сега ще ги разгледам и ще ви кажа. Ами не, такъв предмет няма и в крайна сметка ще трябва да се върна до К1А, където да приспя за резолв. Хем ще изпълня някакви други работи. Ден и 19 часа, хем ще взема някои от героите си там, ще взема нови герои, ще взема предмети. Салочи науча някои книжки, но най-вече Лин, Дейдре и Ноелия, ако Ноелия се е върнала, тя няма се е върнала всъщност. Not as beautiful as the Anguithan ruins near my home. Пиани си тръгва. Your fortress is impressive in its own little way. Така. Цяло сега предпочитам да видя партито. Къде беше? Мамка му. Корес, our paths shall part. Корес. Окей. Рекрут. Бизи. Рекрут. Рекрут. Тие тримата. Някои от тях ще има да качват нива със сигурност. Тримата има да качват нива. Дейдре. тя ще втигне Атлетикс. Със сигурност. Я да видим какво друго мога вдигне. Това е интересно. Краде от някакъв рандом атрибут на врага. Soul Whip го прави за melee damage или focus gain. В крайна сметка не, по-скоро ще взема utility-то, което е Wound Binding, много полезно. Сигурно ще има още един левел, точно така. Athletics. Athletics и Survival, не, само Athletics. О, тук някакви нови скилове. Има два Ring Leader, ще е сигурно с единия. Други не съм 100% сигурен какво ми предлагат. Това е някаква демидж. Оо, доста сериозен демидж при това. То на един човек. Определено тия двете. Харесва ми така. Лин. Процента от грейзовете стават хитове и 20% максимум демидж отгоре, което е много добре. Бам, next level. Next level shit. Survival. Weapon type. Не съм сигурен. Тя се бие, ама мога и сменя оръжието много бързо. Snake Reflexes, може би. Я зле, или Utility Wound Binding, всъщност. Ето ти го. Много добре. Два левела за нея. А Лот, разбира се. Той сигурно само един левел ще има да качва. Него е Survival. Ще повиша малко. Тук ще е голям избор. Въобще ли някаква магия, която вдига защитата и Damage Reduction на мага. И то, с когато направи 50%, мисля, че се активира сама. Това ще видим, де. И събаря всички врагове, които са точно до него. Някакви косове. Ракен Вел, 50 Deflection. Това е доста добро, май. Това модифицира бласта. Става Penetrating Blast. Въобще не изглежда като добро нещо. Давай. Харесва ми. Сега, Аут, да видим какво мога научи от книжките. Къде са книжките, обаче е въпроса. Не би трябвало. Ага. Е, това трябва да са. Оу, майко. А вот има доста неща, които да научи. Нямам достатъчно пари.
Пейл елф, опа. Глас вахъл. Пейл елф, пейл елф. Доста гримуари. Ставам ги при аут. Имам 43 кинта. О, вау. Я дадим сега предметите, които са ми дали. 9 рефлекс, 9 уил. Фортитюд. Фортитюд, какво беше? О, вау. Ринка в протекшн. Докта резолв пръстен, не мога го дам. Ексепшнъл рейпиер. Дали да не я дам на Лин. Ринка в протекшн. От Лин. Не, Лин няма да е герой, който ще остане доста дълго време. Но пък за сега ги давам на Сагани. Ексепшнъл броня. Не е зле. Хенден ки. Та рапира. О, гаунстер. Гауншер всъщност. Та рапира не е зле. Между другото. Само че всички имат по-добри оръжия. Към момента. Това е Уиспъра Фиенолт ли? Точно това е. Нещо за резолв, нещо за резолв, може би не. Едно интелект, тия протектив работи няма са зле за някого, когато ще бият наблизко. Две атлетикс, нещо за резолв тук. Може би не, декстерити. Мисля интересно. 10% ability area of effect плюс 5 copper. Не, не мисля. Нищо няма, което да става. Нямам пари. Ще трябва да си натрупам. Това, което ще стане обаче сега, е, че си сменя героя. Героите, всъщност. Че тримата си напускат. Може би... Палегина Сигурс, Хиравиас и... Грифинг Мадър последно време не се възползвам от услугите и много. Сякаш, може би трябва да я заменя с някой. Като Лот, може би, или Кана. Всъщност Кана е един по-поливалентен боец, който ще има и да качи на всичко отгоре. Но ще запазя тази му точка. Да видим какво друго ще вдигна. Rise again, rise again. Science of Adon със сигурност всъщност е това, което ще вдигна. Призоваването много важно, но по-добре да има кой да съживява. И... Той с какво оръжие беше, но усетя, но най-важното ще е Wound Binding. Разбира се. Искам всички да го имат, да може да продължаваме по-дълго. Както да е, Палегина, 5 Deflection със сигурност, тия двата пръстена са много по-добри от това. Deflection за Кана няма да е зле. Едно интелект капата. Reflex Fortitude Will. Crit Damage. Никъде няма Resolve. Всъщност... Някои от предметите му дали не мога да му сложа Resolve? В резолв нещо си. Не. Не е този път.
Хиравия с Max Endurance не е зле. Принципно ще го запазя тук някъде в ковчега. Добре. Кана Руа с арбалет. Странен избор. Дали нямам по-добро оръжие за далечен бой? Не. Та рапира дали не е по-добре? Може би не. Сега. Кой ще е за близък бой, кой е за далечен? Хиравия с трудно. Едем как ми е партито. Хиравия си кана. Та, може би няма да е зле така. Така и не смених чантовете, които правя. Дефенс Абдул. Атак кана. Или демидж, що не. Впоследствие... Right. Чай да си продам неща. Да, кана определено няма да е зле. Може би ще е по-добре от Grieving Mother. Нямам идея, присече наистина не ползвам много силите на Grieving Mother в последно време по някаква причина. Може би да пробвам кана. Hail, traveler. Той истински не е много силен, между другото, в последно време каната. По някаква причина. Заслабна. Това е 12 010, доста добре. Сега ще продам и брони всъщност, които брони няма ми трябват. Всички тия. Може би до жълтата броня. Всичко включително, освен тия двете, може би те са доста силни брони. Не за друго ги оставям. Губят подвижност, обаче доста силни брони. Я да им сега нещо за резолв. Нещо за резолв всъщност. Сега да прегледам. Може би е добър момент. Да, като съм вкарал целият траш. Но поне имам пари. Витрак Брейн. Що не? Скъпички са обаче. Скъпички са. Още ми трябва обаче. Айде. Това е 20к имам. Не е зле. И ако не стане, така ще спа за резолв. И така ще стане. Геларде, well done. A formidable fortress in the old style. We don't build them like this anymore, you know. Геларде. Изтърка са, мацка. Изтърка са. Като работнически дънки се изтърка. Good day to you. Окей, нищо интересно. Да, ще дремна за резолв най-вероятно. Както е тръгнал. Ще дремна за резолв. Нищо де. Not as beautiful as the angu... Я да видим. Hail, traveler. Това са глупости, които аз съм му продал, нали? О, да! Дали не са глупости, които аз съм му продавал? Те са. Гвитански щитове, глупости. Действително нямат какво да ми предложат. Както да е. Може би не беше зле някой от предметите ми да има опция за вдигане на резолв. В Resolve 2, примерно, да ми даде някакви точици. Просто ще спа за Resolve.
Ето го тука. Съня идва. Точно така. 21 резолв. Базов и всичко друго е от някакви бонуси. Интересно, доста бонуси съм събрал. Ценен стат, между другото. Ценен социален стат. Да, и това ще е партито ми. Може би трябваше да вкарам Едер. Но за сега ще пробвам с Кана. Кана е не лош вариант. А е един от хората, които... Може би ще имат нещо интересно да кажат. Грифинг Мадър обаче... Може би трябва да си я запазя, защото тя... Винаги има интересни диалози. А и нейния квест май не е съвсем привършил. Май. Или е привършил вече. Я им комуността Симок, Хиле, Темплей, Мърси от Трайбс. Така... Редрик Холд, между другото. Забравих, трябваше да ида там. Трябваше да ида в холда на Редрик. Отново. Забравих. Кой ме предизвиква там? Сигурно ще е някой голям глупчо. Давам му отровата. Какво ми даваш? Това е есенцията на колбата, която му поиска. Прати някой за Радо, за Рудха, ако има съмнения. За спасението на моето племе. Казва той, изпива го цялото, ти ме отрови, казва той. Ти току-що изпи есенция на концентрирана кръв. Как очакваш да се чувстваш? Го питам аз. Предполагам, че си прав и предполагам, че ще трябва да ти благодаря. Нали, сполай ти, Естрамор. Sacrificial Bloodlines. Гледаме в очите и ми кимва. Лирас. Така да бъде. Малко го убих. Нищо да е, нищо да е. Другия път. Както да е. 200 години си водил племето. Я им Ноелия. Какво е направила тука. Оказва се, че е било някакво джудже, което е извършвало експерименти с някаква машина, опитвал се да възстанови живота, обаче не е могъл да такъв някакъв фундаментален експеримент, не експеримент ми, някакъв фундаментален проблем, свързан с машинарията да реши, затова са се получавали вампири. Колкото е странно, джуджето не е имал други съдружници, единствено просто, защото се е друсал и е оставал доста дълго време будно, за да може стои будно, затова е имал толкова много вампири в общи линии. Окей. Така да бъде. Mercy of the Tribes. Дам. Трите птички, между другото. Забравих за тях. После ще ходя за тях, обаче за сега продължавам. Продължавам тука.
Аз си сейвам, продължавам да изследвам това място, Таос. You have stayed true to our cause, Inquisitor, when so many others have not. For every heretic we confess, for every betrayer that burns on our pyres, new sheep continue to flock to Iavara Exensios. But not you. I underestimated you in the beginning, but no longer. Остана истина, верен на каузата ни, инквизиторе. Много, толкова много предатели, еретици изповядваме. Толкова много овце се присъединяват към Йовара Exensios, но не и ти. Подценявайте, но вече не. Оказвате ми чест, велики инквизиторе, казвам аз. It is not for honor that I summoned you today, but for duty. Too many of our own have confessed upon the wheel and the rack and the flame. Too many of our faithful have had their minds poisoned by the Kratom witch. The tide is against us now. Не, става просто за чест. Не съм те призовал, за да ти оказвам чест, казва той. Прекалено много от нас си въобще ни прекалено много от нас си отровиха умовете с това, което Крейтумската вестия ми казва. Нямаме време в общи линии. We have but one option. Iavara's following must see her exposed for what she is. She must confess her heresy before my court. Нямаме друга опция. Iavara трябва да да си признае нейната ерес пред всички, за да я видят какво представлява. Как ще стигнем ние? Not in Kratom, surely. Their lord has embraced her heathen faith and protects her with his army. But in Osionis, things would be different. The king of Osionis is a sinful man. We have helped him to see the error of his ways, and now he fears for his soul. He would pay any price for absolution. Не, в Кратум със сигурност лордът там е приел нейните приказки, но в Осионус нещата са различни. Краля там е грешен човек. Ние му помогнахме да види грешките в пътя си и сега той ще ни помогне, независимо какво ще му, независимо каква е цената. Но как ще хванем Йовара и за да преместим в Осионус? You have already done much for the Inquisition. I wouldn't ask this. Were there any other choice? Вече направи достатъчно за инквизицията. Не бих те попитал, ако имах друг избор. Питаш какво, бе, приятелю? Питаш какво? Ситха. Въобще ни две идентични жени идват към мен от дървета, техните коси стърчат над... Да, бе, някакви листа има това, бе. Обърни се, създание от плът. Външните не са... Не им е позволено да идват при брястовете. Feel it, sister. Something familiar. An ancient soul, like the other one. Another defiler, no doubt. Let us fell him and be troubled no more. It would pay the debt of his predecessor. Не го ли чувстваш, сестро? Нещо познато. Древна душа, като другата. Още един натрапник, със сигурност. Нека да го убием и да не се притесняваме повече, така ще плати дълга на предшественика си. So it would seem, Rhiannon. But we must not hasten to judgment. I see a different motive here. Different questions in these eyes. Така изглежда Рhiannon, да речем, но не бързай да съдиш.
Тя имаше отвратителен манер да говори, но не бързай да съдиш. Виждам различен мотив в очите. Различни въпроси в очите му по-скоро. Is it as my sister says, or are you here to stain this place with foul deeds? Какво има на трапнико? Както сестра ми казвали, или си тука, за да вършиш мизери? Казвам, дошъл съм тука, за, без да съм видял другите отговори. Точно дори ще им кажа директно. Има четвърти отговор, е много силен, мога да се опиташ да ги сваляш нещо. Търся мъж, който е минал тук и изглежда, че вие също сте го видели. Ето, по негово признание, Сида. Really, sister. And you wonder why your leaves begin to fall out before midsummer. Clearly that man did not want to be followed. Whatever the relationship here, I suspect it is anything but cordial. Наистина ли, сестро? И ти се чуеш, то листата ти почват да падат още средата на лятото. Очевидно този мъж не искаше да бъде следван. Каквото и да е връзката тук, предполагам, че тя е всичко друго, но не е, не е и приятна. The answer is yes, old one. We crossed paths with Theos not long ago, and we can tell you where he went. But I find it curious that anyone would seek him out. Suspicious even. If we are to help you find him, we would know why. Отговор е да, древни. Ние пресякахме пътищата си с Талос не отдавна и можем да ти кажем къде отиде. Но го намирам за много странно, че някой ще го търси. Даже е доста подозрително и ако ще кажем, то ще знаем за какво, с какво се занимава, защо го търсиш въобще ли. Да го спра значи, че спра завета на Лейдуен, това е което им казвам. Значи затова е минало тук, това е доста долно дори за уловния ключ. Казах ти, че трябваше да се конфронтираме с него, Шида, той винаги е бил отрова. Ще е последното нещо, което направим, сестро, кой е, за кого мога да се каже, че е успял да надвие Талос. Imagine how much fun it would have been. Can't you just picture him all strung up in vines like an angry little puppet? Да, обаче не можеш да си представиш колко забавно щеше да е. Представи си го целия вид в някакви лияни като дневно малко паленце. But that's not what this is really about, is it? You are bound to that man. Но това не е всичко. Всичко, нали? Ти си свързан с този мъж. You are awakened. Your soul is awakened, something once buried deep, now wells to the surface. Past overwhelms present, closes in around you. Your time has nearly reached its end. Виждам го. Ти си пробуден, душата ти е будна. И нещо, което преди е било заровено, сега е на повърхността. Миналото е надвило настоящето. В общи линии времето ти е почти изтекло. Просто аз стигнал от Талос, им казвам аз. Sorry to tell you this, but Theos cannot give you what you seek. Nor can any man. An awakening cannot be undone, any more than your past can be undone. Съжалявам за това, което ще кажа, но Талос не може ти да е това, което търсиш. Нито който да е било мъж, пробуждане нали, не може да бъде върнато наобратно. Значи това цялото нещо е било за нищо и ще си изгубя мозъка. Често казвам, аз като цяло никога не съм искал да... Както да е. Душата е безформена, без миналото, което да оформя.
Наистина ли си мислиш, че мога да прочистиш това нещо? Нямах избор, им казвам аз. You would rather believe in a comforting falsity than accept a hard truth. A common trait among your kind. Endearing in some ways, but it is an obstruction. A lie within a lie. It is only when you face that truth, abandon hope of salvation, and digest its uncompromising absoluteness, that a soul's true nature is laid bare. Какво ми говориш, човек? Че съм се самозалъгвал и така нататък. Съвсем друга ми беше целта. Не исках да ставам негледач. Никога не съм искал. Просто играта е тъпа. И доколко сестра ми е права, че няма път назад от пробуждане, то може би има път напред. Съгласна ли си, Шида? Бих се съгласил, ако освен ако не беше толкова вероятно пътя да свърши в смърт. И какъв е той? Man Theos, you must already know by now. You are linked by a common past. Something about it lingers within you, festering, unresolved. What it is, I cannot see any more than you. And without that knowledge, your doom is certain. Мъжът Таос, ти трябва да... ти го знаеш вече. Ти си свързан с него с общо минало. Обаче аз не мога да го видя повече отколкото тебе и без това нещо... Ти си обречен. Were you to learn the source of this discord, perhaps it could be put to rest. Though it is equally possible it will trouble you as much now as it did then, and merely speed your condition to its end. Въобще ни, ако намериш тази връзка, може би ще мога да успокоиш нещата. Въпреки това е еднакво възможно просто да се влуши състоянието ти. Миналото идва при мене на парчета, как да отключа останалото. Трябва да чакаш. То само да дойде, обаче когато дойде, то ще замени съзнанието ти. Това е природата. Или мога да научи в някой, който знае. Таос, той ще си спомня. It is said the gods made his memory perfect, that he may never forget his charge. If he ever knew, he still does. Казва, че боговете са го направили с перфектна памет. Ако знае какво... Ако знае това, което трябва да знае, той ще го помни. Not that he would tell. Ако някого е знал. Не, че ще ти каже. You have followed the right person for the wrong reason, it seems. We see it often beneath the elms. The soul dragging mind and body to unknown places for unfathomable reasons. You may have wandered into Theos's path many times, in many lifetimes, without an awakening to show you why. Ти си следвал правилния човек за погрешните причини. Много често го виждаме в брястовете. Въобще душата влачи тялото към някакви непознати места без по някакви причини. Може би си обикалял, си срещал Таос по-скоро в предишни животи много пъти, без да си имал пробуждане, което да ти покаже защо. С едното нещо, което е сигурно е, че ти не си намерил това, което търсиш. Знаете, казахте, че знаете къде отишъл. He has gone down beneath the tower to a place older than we, where the people of Engwith once walked. He makes his way to the buried city, sun and shadow. Той отиде там, където, нали, под кулата, на място, на което хората от Енгвит веднъж са ходили. Той си проправи път до заровения град, слънце в сянката. Нека да остане там и да изгние заедно с останките на хората си. He won't be returning the way he came, that much is certain. He opened a secret path in the tower's base and saw it destroyed behind him through some vile means.
със сигурност, нали? Дори да стане така, казва, наистина мога да стане така, казва Сида, той, нали, поне няма да се върне по същия път, по който е дошъл, той отвори таен път в основата на кулата и го и в общи линии беше унищожен зад него пътя. Има ли друг път да го стигна? On the burial aisle, through the court of the penitents, Breath Yamin. A shortcut, in fact. Знаем за един такъв път на погребалния остров. Има. Абе, някакъв Don't шорткът. be cruel, sister. Не бъди зла, сестро. The way my sister speaks of is not for the faint of heart. A great pit at the center of a forgotten court, where faiths were judged in place of crimes. To most, it is simply a gateway to death. With the help of the gods, it can take you where you want to go. Пътя, за който говори сестра ми, е велика дупка в центъра, нали, на там на това място, тази дупка, която се хвърлих. За повечето е път към смъртта, но с помощта на боговете ти можеш да стигнеш там, където искаш. Какво имаш преди с помощта на боговете? The pit is said to have been a means of judgment by the gods. Those cast into it are meant to die. It is that way you must pass to reach sun and shadow. Дупката се казва, че е средство за преценка на боговете. Тия, които са хвърлени в нея, трябва да умрат като цяло. Това е начин да стигнеш до слънце под The сянката. court is old. We do not know much for certain. But it would seem only the gods themselves can grant passage. В общи линии само боговете могат да дадат проход. Какво е корт? No more than a ruin now. It is Корт. older than we. A place for the trial of heretics. We were not here to witness it. But at one time there was a group that refused to acknowledge the gods. Neither the first nor the last, of course. But these were numerous and all put on trial for it. Those who did not repent were cast into the pit and imprisoned below. В някакъв момент е имало някаква сериозна група еретици, тия, които тази дупка е била използвана за да фърлили са ги в дупката и са ги затворили долу там. The fall killed them, of course. The prison was not for people, but for their souls, and their sentences were eternal. It is said that many of the condemned repented and were permitted by the gods to ascend from the pit, so long as they pledged their service to one of them. But these are old legends. Падането ги е убило, разбира се, обаче затвора не е бил за хората, техните души. Казано е, че много от тях са били. Въобще не е било позволено от боговете да излязат от дупката, докато, нали, доколкото те си обещават услугите на един от тях. Как да накарам боговете да ми Behind помогнат? us is Tael Everon, said to pierce the shroud itself and a place of communion with all gods. If ever there was a time for prayer, you have found it. Зад нас е Тер Еврон. Казва, че той едва ли не пробива савана. Савана, смисъл на небето, най-вероятно. И че е място за комуникация с боговете. Ако някога е имало място за молитва, то ти го намери. Значи, казвам, единственият начин да се помоля за Not the помощ. only way, just the only one that doesn't end with your body impaled on jagged rocks. Не единственият начин, но единственият начин, който не свършва с тялото ти е разпорено на камъните долу. Пробито там и такова. На кого се моля, казвам аз. На някой, всеки бог мога да се помолиш, I will предполагам. pray first to those gods you like best. I hope for your sake the feeling is shared. Първо бих се помолил на боговете, които харесаш най-много. Се надяваме чувство да е споделено. Как да се помоля, казвам аз. Tear Evron is also called the Hall of Stars, and the stars show us the allegiances of the gods. When stars are in conjunction,
We know the gods they represent are aligned as well. Теревон е също така наречен и дома на звездите, ако звездите ти покажат. Абе, какво? А когато звездите са подредени, знаем, че боговете също са. You should choose a place to pray where you are closest to those you want to hear you. If a god stands alone, you should pray to that god. If they band together, you should address them all. Choose your words wisely, for all gods expect proper homage, and none has patience for fools. Това е много странно, което ми го казва. Трябва да избереш място, на което да се помолиш, където ще бъдеш най-близко до то, което искаш да те чуя. Ако един бог стои сам, трябва да се молиш на него. Ако те се събрали на група, трябва да се обърнеш към всички. Избери си думите внимателно и като цяло им отдай уважение. Никой бог няма търпение за глупаци. Before you go, tell me this, old one. I'm curious. If you were to subdue your enemy, what would you do with him? What would give you peace? Преди да си тръгнеш, древни, кажи ми, любопитна съм, ако победиш врага си, какво ще направиш? Нали, какво ще даде мир? Ето ще го върна на колелото на живота и смъртта. Не, всъщност казвам това, което наистина смятам, това, че наистина не знае, докато не стигна там. Няма да разбера, докато не стигна там. A great many questions still to be answered. Много въпроси все още трябва да им бъде отговорено. Think on this matter. Be assured in your course. In the end, it may mean all the difference, not just to his soul, but to yours. В крайна сметка, нали, помисли за това, защото мога значи не, всичко, нали, да окаже разликата, да направи разликата не само за неговата душа, ми и за твоята. Some questions have answers that can never be learned, and it is those that trouble the soul above all others. И бъди предупреден, има въпроси, на които не могат да бъдат отговорено, и те тормозят душата повече от всички други. Нека намериш отговор за твоите. Не знам дали ще намеря отговор. Сигурно си намерих левел. Има пещера. Кървавите пясъци. Ще отида после там. Преди да се моля на каквито и да богове, даже на боговете може би ще се моля най-късно. Ще мина първо през тука и темпа в Хайлия и така нататък. Ще запазя този квест, защото явно ще е последен. Сблъсъка ми с приятеля. Как се казваше? Да, ще го забравих. Сета Таос. За сега обаче ще вдигна, може би Мекеникс няма да е зле. Да вдигна точно и така. Я им друго. Прави демиджинг аура на противниците, това ми харесва. За три фрази. Дан. Идеално. Коле остана до 11-ти. Доста добре, вече започват да стават наистина много, много мощни моите хора. Тай Клев, това е щит. С Nice Deflection, Accuracy 8. Този неговия е... Exceptional 8 Shield Deflection. 10% of incoming crits стават... Това е шън, тава пава. 6 от 12. Това въобще може ли да... Я да видим. Хубав щит. Този ми харесва повече. Разбира се. Добре. Толкова за този епизод. Очаквайте ме следващия, определено ще бъде много интересно.
Това беше края на видеото, драги зрители. Ако ви е харесало, можете да се абонирате, както и да натиснете камбанката, за да получавате нови известия за канала ми. А ако искате да продължите да гледате други видеа незабавно, вляво съм поставил две предложения за вас. Аз бях Картач от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Бъдете готини, чао-чао, до нови срещи.